Мястото или изказание за Иракли е автобиографичен, криминален и фантастичен роман от българския автор Димитър Димов. Тук ще откриете три сюжетни линии, които обхващат голям период от време и разглеждат съдбата на изгубените и пожертвани поколения в годините на тоталитарния социализъм. През своя жизнен път Димитър Димов е бил учител, музикант и председател на Национален учителски синдикат. Също така е автор на разкази, есета, публицистика и литературна критика. А книгата му «Мястото» или «Сказание за Геракли» ще ви плени със своите откровенни и дълбоки послания и определено ще ви замисли за нашите дом и мечти.